Малко британски футбол от как се казва, аматьорската лига. Прях свободен удар. Не като Кристиано Роналдо. Матчът е интересен. Аз друго ще ви покажа. Това е една разходка на едно красиво местенце. Ще гледам на нея повече от 2 минути, клипна само докато. И все пак не са направили леко сравнението как се поддържат англичаните природата там, градинките и така нататък, парчета, всичко. И пак да направим сравнение с Гачо. Скоро ще се върна в реалността там, на Гачо родината. Като се почне бавно. Долу не почти тревата. Как? Се струва, че това не е завърнено май тук, защо само за тук се отнася. Както не. Така, ето я. Тук лебедчета са много. Лебедки има. Някакъв красавец. Имате им дадат храна и това. Все пак да ви харесва сега така. И ще видя първо някой парче в България да видим как ще се сравнее. Нататък типичен британски стил. Хубавичко е тук. Хубава природа. Той е типично британско, ама нищо. Струва си студа. За да виж такива хубави гледки. Айде, не че и България няма сега. Не сме черногледи, ама много рядко. Ето някакви вандали сме шували. Не виж. Те направо се ходят по те. Колко са готини. Ако някой знае тая птичка каква е. Цветя тук малко това. Може да се ти върнете да се го знае. И така. Чуем с тия хубави кадри и скоро ще се върнем в България и там ще покажем. Дали ми моля разлика няма ли? И за сега това е оглед.